Господин Додич, честита победа, коментара ви за мача. Морам да бъдем задоволен, ер овај мач е најсилниот наш мач во втора част првенства. Против доброго одбора Несебара. Тука су они, тука редко губе. И та, врло важен мач, важне три точки и още шест мача до краја всички ќе бити важен. Задоволен сам, ер смо контролисали игру и прво полувреме липсва е само гол, обаче во другом полувремену смо били ефикасни и мислим да смо заслужено победили. Во заштита също стояхте много добре и не допуснахте сериозни опасности пред вратата се. Да, морали смо због два нападателя противника да играмо близко, да не дозволимо да на великом пространству нас хвати на контри, полуконтре и задоволен сам и заштитом и атаком. Как видяхте ситуациите пред двете доспе? Първо вашата, после и тази за Несебар? Минале седмице у клуб, всички клубови су добили сообщение да не сме да се коментира суđење. Званично сообщение, разбирате. И за финал ще успеете ли да постигнете целите си, именно класиране в първа лига? Първо бараш най-вероятно. То е най-трудни въпрос, обаче аз съм оптимиста и гледам от мача до мача. Сега се ово свършило на наше задоволство са три точки, кажем заслужене, и вече размишлям о следващем матчу, о следващем противнику екипи Поморје.